готвят тежки наказания за 13 гранични полицаи. Причината – широко отворените порти на летище София. 42 пътници минаха гратис българската граница с полет от Франция, след като нашите граничари излезли едновременно в почивка. Текат спешни проверки, появиха се и съмнения за провокация. Какви мерки ще се вземат след всичко това? Ивета Шилигарова от летище София. Ивета. Добър вечер. По-рано днес премиерът Борисов привика вътрешният министър, главния секретар на МВР и шефа на гранична полиция, за да поиска строги наказания за онези, които позволиха границата ни да се превърне в врата в полето. Точно заради това сега 13 гранични полицаи ще бъдат наказани. 7-те, които напуснаха смяната си, и ръководни кадри от гранична полиция ще бъдат отстранени. 7 гранични полицаи излизат в почивка. Едновременно. А достъпът до страната остава свободен. Това, което се случи, звучи много наивно. Един отишъл да пуши, другият отишъл да се храни. Как така изведнъж 7 плюс 2 плюс 1, колко станаха? 9 души ги няма там и отворили две от вратичките. След пропуска вече е ясно кои са 42-мата пътници минали транзит. Не били опасни. Те са установени и проверени във всички системи. Няма лица от тях, които да са били издирвани по един или друг повод. За сигурността на Съюза гарантирала и летищната проверка на качване от френска страна. Това са гаранциите, че не са минали, да кажем, терористи и някакви други. Но факта, че могат да минат въобще, при отворени, отново ви казвам, през свети 6 ли бяха вратичките, две отворени, защото тези служители си излезли в тази посока и си излезли отвън и не са видяли как идва втори автобус. Такова престъпно нарушение на правилата. Опасност обаче имало за имиджа на страната ни. Чиста немарливост при изпълнение на създадената организация води до така падане на рейтинга на държавата по отношение на сигурността на границата. А вариантът провокация преди срещата във Варна също бил на дневен ред. Да се надяваме, че, добре, че попитахте, че това няма връзка и не е някаква провокация с понеделник. Това беше едно допълнително притеснение, нека не го кажа. Понеделник си идва тук лидерите на Европа, идва и съседния президент и ни се случва нещо такова, затова ще бъдем допълнително прецизни. Вътрешна сигурност също ще проверява случая. Дали не става дума и за престъпление в пропуска на граничарите? И в контекста на пропуска от преди дни, службите се похвалиха, че днес са задържали гражданин, издирван от Кипър и от международните им колеги за предумишлено убийство и незаконно притежание и използване на оръжие. Информация на Ивета Шилигарова. Благодарим.